Thank you.
Pardon, dommage, je peux dire. Да, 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 да
Те са много
Мисля, че е пределно ясно за всички нас, които сме тук и за целия български народ,
че битката е между нас, българския народ, заедно с Възраждане, срещу американските марионетки, подлоги и национални предатели. Тези хора най-безцеремонно превзеха държавата, без значение какво говориха, излъгаха, както своя електорат, така и целия български народ. Национални предатели, които без никакъв проблем преди месец и половина обясняваха как няма да се сдружат с мафията и месец и половина по-късно направиха точно това. Направиха правителство с мафията, правителство, което искат да изкара 4 години, ще позволи ли това? Ние ще трябва да водим тази война и аз съм сигурен, че ще я спечелим. Ще я спечелим, защото минахме много дълъг път. Това, което се случва днес, е добро за България. Колкото и да не го осъзнавате, може би в момента сме стигнали в един много ключов момент. Момент, в който може би за първи път от 30 и няколко години насам ясно се вижда колониалния статус на България. Много ясно се вижда. Никой вече не може да скрие влиянието на посолството и посолствата. Те самите, въпросните шпиони, национални предатели, си го казаха, всички ясно го чухме. От тук нататък нека не позволяваме някой да ни заблуждава, нека не позволяваме някой да захаросва ситуацията, нека не позволяваме медиите да осигуряват комфорт на шефа национални предатели. И моля от тук нататък наричайте ги с истинското име шпиони и национални предатели, защото са такива, уследващи си естествено. Посолството, с службите, с ЦРУ и така нататък. Мисля, че това е ясно за всеки един от нас. Тези тук от среща и в Министерски съвет малко по-надолу са просто пионки. Хора, които са инсталирани, за да изпълняват по-глобалния план, от който ние сме част, за съжаление. И то много, както казах, ключов момент. Има геополитическо пренареждане в момента, което се случва. Американците са готови да воюват с Русия до последния украинец. И аз не се съмнявам, че те са готови да воюват с Русия до последния българин. Ще позволим ли това? Няма да го позволим. Защото ние сме велик народ. Може да сме благи, може да сме добри, може да не бяхме готови за демокрацията. Ние бяхме един народ, който беше добър към съседите си, беше благ, беше леко наивен. И това им позволи 30 години да се гавят с нас. Но това ще спре тук и сега. Българския народ вече има представители в Народното събрание срещу нас. Ние ще ставаме все повече и все по-силни и съвсем скоро ще управляваме държавата, защото нямаме друг избор. Не че сме толкова велики, не че сме толкова уникални. Малко по-големи идеалисти сме и не ни е страх. Предстои още дълъг път, но така както е тръгнало, изглежда, че съвсем скоро ще управляваме държавата. И аз го виждам, защото ние ходим по улиците, ходим сред хората. Те ни спират, говорят с нас, благодарят ни. Аз също им благодаря. Благодаря за огромната подкрепа. Колкото и медийната обществена среда да се опитва да изкарва анализатори, социолози, политици и журналисти, които да ни убеждават, че е много важен евроатлантическия път на България и трябва ние така да се затрием и да си умрем тихо и спокойно с усмивка на уста. Ние няма да позволим това. Ти разбрали?
развие България. Ние ще сме поколението, което ще възроди България, поколението, което ще остави една по-силна България на нашите деца, такава каквато трябва да бъде, поколението, което ще се погрижи България да прилича на това, което нашите деди са си представили. Не е толкова трудно, между другото. Единственото нещо, което трябва да направим, е да повярваме в себе си. Това е най-голямата ни битка, която водим вече близо 10 години. Тази апатия, която е обзела цялото ни общество, трябва да приключи тук, днес и сега. Срещу нас има национални предатели, ние сме леко апатични. В момента, в който променим това, започнем да вярваме в себе си, започнем да се борим, започнем да се бием, спре да ни е страх, не само тук в София, не само в големите градове, ами дори и в малките населени места, когато надигнем глава, тези мишки изпадат в див ужас. Аз го виждам всеки ден в Народното събрание на среща. Навеждат поглед, гледат грозно. Те не знаят какво ни чака. Няма да има милост за никой от тях. До животни присъди. Българския народ има нужда да види стотици български политици там, където има място по затворите. Тогава ще се върне надеждата. И на всички нези, които в момента не гласуват. И ако трябва ние да направим това, Бога ми ще го направим. И изобщо няма да се церемоним. От тук няма връщане назад. Ситуацията е буквално на война. Не искам да плаша никой, не искам да сме радикални, не искам да сме крайни, обаче те са крайни. Само мога да си представим какво са подготвили в предстоящите месеци. Миналия път, когато така набързо сформираха правителство, Кирил Петков, първата му работа беше да въведе зеления сертификат, да почнат... И да вкарат държавата в икономическа криза, да наложат санкции и да плащаме цената, която между другото продължаваме да плащаме и днес. Аз нямам съмнение, че в момента планът е подобен, може би дори още по-свиреп, само че ние вече сме много повече. Не само в парламента, по принцип сме много повече. Много голяма част от българския народ вижда, че за съжаление възраждане единствения избор. Пак казвам, не защото сме толкова уникални или специални, само ние сме успяли да се преборим и да стигнем до тук. И от тук нататък няма да спрем. Ако тези хора си мислят, че ще прегазят държавата, няма да им се получи. Ние ще прегазим вас, господа управляващи! Не признаваме вашите посолства, не признаваме вашите назначения. Няма да търпим вашите планове. И ако трябва да се бием, за да продължи да съществува България, ще се бием. Всеки един от нас тук готов ли е за борба? Бъдете много внимателни, говорете с близките си. Това е пропагандна война. Ще продължат да говорят какви ли не неща. Всеки един от вас трябва да се включи активно в тази битка, защото тя ще бъде ключова за бъдещето на България. В момента, на практика, ние спасяваме България. Както и да ви изглежда. В момента пишем история. Всеки един тук трябва да се включи много активно.
само аз или само няколко човека от Възраждане, дори само няколко стотин човека, няма да успеем да спечелим тази битка. Имаме нужда от всеки един от вас. Готови ли сте? България е велика държава. Тези национални предатели и шпиони няма да я затрият. Ще се борим до край. Ще направим всичко необходимо, както извън Народното събрание, така и вътре. Ако трябва някой да пусне кръв, то ще пусне. Да живее България! Кажем, че изминалите дни са предостатъчно, даже бяха прекалено много и това правителство трябва да се тръгва още днес. Оставка! Oh, shit!
от първия ден се започнаха с националните предателства. И ако ми се струва просто едни думи като национално предателство, ако вече ние за 33 години сме приели, че думите национално предателство са да, нещо нормално, случва се в една сграда в центъра на София. Не, това не е нито нормално, нито трябва да го приемаме, напротив. Тези хора, които го извършват, трябва да се носят последиците. И поредното национално предателство стана ясно още вчера. Вчера стана ясно, че от американска страна, американското правителство, правителството на САЩ е поканило министъра на енергетиката, представители на други регулационни органи, свързани с енергетиката. Комисия по енергетика и сега забележете, точно определени депутати от точно определени партии, които само те ще могат да отидат в САЩ, за да водят разговори за бъдещето на българската енергетика. Ако приемем за нормално, че няма да покажа представителите на Възраждане в Комисия по енергетика, не е нормално всеки един от тези, които ще пътуват за САЩ, да разписва декларация за конфиденциалност. Защото това значи, че там ще се продава българската енергетика и ще се съсипе окончателно. И им забранява след това да говорят и да казват какво са продали и спазарили в личен и, както казвате, евроатлантически интерес. Това е национално предателство. И тези хора нямат право да заминат да се вършат повече в България. На Кирил Петков, Корнелия Нинова, Слави Трифонов и нещото наречено Демократична България или по-скоро Доносническа България, точно тогава се подписи плана за възстановяване и устойчивост. Национално предателство, в което освен че закриха българската енергетика и заложиха закриване на българските ТЕЦ-ове, там е заложено и другото голямо национално предателство, именно заради което в момента ще се пътува до САЩ на точно определени български чиновници, а това е продажбата на Булгар Трансгаз. Това, ако на някой не му е ясно какво означава. Булгар Трансгаз е в списъка, забранителния списък за приватизация, защото то експлоатира и използва газопреносната мрежа на България. Обаче Кирил Петков, Корнелия Нинова и другите метастази, които заложиха плана за възстановяване на устойчивост, искат и са заложили това нещо да бъде продадено. Вече са определени американските фирми, които ще купят българската газопреносна мрежа. Сградата на българския парламентаризъм да продължава да седят доказани
шпиони. Защото само преди една седмица шефа на ДАНС изнесе официален доклад, официални доказателства, представи ги публично, бяха излъчени по националната телевизия, че по времето на Кирил Петков и с негово знание извършва шпионаж от неговия външнополитически съветник. И това е доказано. Тези хора са доказани шпиони и национални предатели. Обвинение по член 1 от наказателния кодекс за шпионаж, ти нямаш имунитет и трябва да си арестуван веднага. Кирил Петков трябва да е арестуван веднага, заедно с другите министри, които са съгласували и са знали за този шпионаж.
седмица един бивш министър-председател на Република България, докато председаваше един бъдещ такъв, каза, че на Народното събрание има надпис «Съединението прави силата» и той с дни се бил чудил какво значило това. Въпреки, че трябва да го направят още днес и още днес да подадат своята оставка,
те ще се разбият на парченца и тогава ние, българите, българските граждани, трябва да сме готови да си върнем държавата обратно, да си върнем достоинството обратно. Знаете ли, оставка, сега, бедрата, заедно днес на площада. Радвам се, че сме обединени в името на България, за доброто на България. Още преди една година ние от Левицата предупреждавахме, че се готви коалиция на войната. За съжаление, в момента тя е факт. Министър Тагарев обяви, че България ще предостави военна помощ на Украйна или по-точно... По-точно всичко, от което тя има нужда. Ако това нещо бъде сторено, нали всички си даваме сметка, че България на момента ще бъде вкарана във войната. Във всички западни медии върват заглавия. България, тайна спасител на Украйна. Ние от Левицата питаме, ако България бъде вкарана във войната, кой ще е тайният или явният спасител на България? Нека Тагарев
или правителството да отговорят. Аз съм сигурен, че нищо няма да последва от този въпрос, само тишина. За да не се случи, за да не се получи тази историческа, фатална грешка, ние сме длъжни да искаме незабавната оставка на тези продажници от правителството, които в интерес, в личен интерес, в собствената си изгода са готови да изтъргуват род и родина и да похабят над 1300 годишна история, над 1300 годишна България. Нека се обединим и им кажем до виждане! Оставка! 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 Да живеем! Оставка! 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 Дошли категорично да заявят, че не желаят това антибългарско правителство. То беше заченато в един много голям грях. И го казвам, защото ние от левицата, а мисля, че и всички, които са тук, не приемат, че в политиката няма място за морал. Не. Има място и за морал, и за доверие. Това е основното, което може да направи едно правителство силно, стабилно, което да изведе България членство. Това правителство е нещо. Това правителство е съчетно, че
протест. Всички, които замениха комфорта в къщи да правят дупки в дивана, да дойдат тук и да защитат интересите на България, да бъдат истински българи. Това не е просто протест на възраждане на България. Тук виждам хора, които са и от други партии. Тук са българите, които да защитят интересите на родината. Онзи написан, който е, съединението прави силата. Тези сакрални думи, те са поругани. Мястото им е тук сред вас. А там трябва да сложат надпис Американско посолство. Защото тази сграда е филиал на Американското посолство. Този гръб с лъвовете също е поруган заради интересите, които се отстояват вътре в тази сграда. На мястото на тези лъвове искат да сложат американски орел. Това правителство има две цели. Първо да приеме Истанбулската конвенция. И второ да ни вкара във войната. Предупреждават много пъти, че това може да се случи. Защо ли? Защото България, ако изпрати дори само един батальон в Украина, ще бъде дадена за пример пред цяла Европа, че до вчера най-русофилската страна в Европа първо се обръща срещу тях. По същия начин, по който Кирил Петков първи се отказва от руския газ, за да бъде похвален и да го последва останалите страни в Европа. В американско правителство тези западни интереси да продължат и един ден. Затова ви благодаря, че сте тук, че всеки един идва за да каже: аз съм българин, и нека този протест да продължи до свалянето на това правителство. Оставка! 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 Оставка!
сънародници. Минаха само няколко дни, откакто беше извършен държавен преврат в България. Между другото, вчера точно се навършиха 100 години от предпоследния, или по-скоро предпоследния държавен преврат в държавата, който беше извършен на 9 юни 1923 година. Тогава законното правителство на БЗНС е свалено с кръв от военните. Днес в България правителства се избират и се свалят не с кръв, а с подпис в американското посолство. С съгласуване и с одобрение. Само преди две седмици шефовете на българските служби, на тайните служби, на българското контраразузнаване, ясно и категорично казаха, че старото българско правителство е било управлявано от хора, които не са спазвали българските национални интереси, не са ги защитавали, работили са в полза на чужди държави. Беше ясно и категорично казано, че има шпиони в правителството. Това, което последва след това, не беше това, което трябваше да се случи. Защото ако България беше истинска независима държава, хората, които бяха разобличени, не от кого да е, не от някой във Фейсбук, не от някой анонимен писател в интернет, а от шефовете на българските служби, тези хора, тези разобличени чужди агенти, трябваше да бъдат арестувани веднага още в Народното събрание. Защото те са национални предатели и изменници. Напротив, това още повече консолидира изменниците, които решиха, че трябва да направят правителство на всяка цена. Всъщност не е правителство. Нека не го наричаме правителство. Това е американски режим, създаден в американското посолство, одобрен, съгласуван с американското министерство на външните работи, назначен и инсталиран пряко от американския посланник. Правителство и няма да го признаваме никога. Ето защо, когато ни питаха дали няма да дадем 100 дни толерантност на всяко едно ново правителство, както е прието в нормалните демокрации, ние казахме не и 100 секунди няма да дадем на предатели. Поради две причини. Първо, защото са предатели, защото са престъпници. И второ, а предателите и престъпници трябва да бъдат наказвани. Толерантност към престъплението не трябва да има. А тяхното престъпление е най-крупното. Те извършат убийство. Убийство на една държава, на един народ. И това престъпление продължава вече десетилетия. Втората причина. България не е демокрация. България не е и държава. България е колония. България е територия, която се управлява от хора, които са си поставили една простичка цел. Да заличат българския народ. Те искат нас да ни няма. И когато някой нарича това конспирация, когато някой казва, имате ли доказателства, аз казвам, да, имаме доказателства. Един цял народ не е свидетел. Цял български народ не е свидетел. Защото за последните 33 години България загуби всеки трети българин. Всеки трети българин. Такъв геноцид никой друга държава в човешката история не е преживяла. Ние загубихме една трета от населението си без война, без чума епидемия, без загуба на територия, без природен катаклизъм. Всеки трети българин или отиде извън България беше прогонен, съзнателно и целенасочено, или беше изпратен на онзи свят. Тези хора, които изпълняват най-перфидния и брутален геноцид срещу българския народ, извършен въобще през последните 200 години, трябва да получат едно единствено наказание. И това наказание в момента липсва в нашата конституция, липсва в нашето законодателство. Но ние смятаме от Възраждане, защото трябва да се върне. Защото
Ако ние търпим все още тези паразити и те рано ли късно ще ни довършат, дошло е време разделно. Или не българите, или те! Специално ние от Възраждане това нещо го слушаме от години. Точно след 5 дни ще станат 9 години от как създадахме нашата организация. На Видоден, 2014 година, бяхме 58 човека. На последните избори бяхме 358 000. Вече сме повече от 500 000 и продължаваме да растем. Първо, защото не лъжем избирателите си, защото правим това, което сме казвали, че ще правим. Второ, защото сме мъже, имаме кураж и мъжество. Нас не ни е страх нито от врага, нито от предателите. И ни е страх нито от явните, нито от тайните врагове на България. Ние никога не питаме колко са враговете. Ние питаме къде са те. И аз сега ще ви покажа. Вижте тази сграда. От което се хранят. Ние започнахме нашата тиха революция преди 9 години. Преди 2 години влязохме в парламента. Бяхме 13. Миналата година станахме 27, сега сме 37. Ще продължаваме така, докато станем повече от 120 и управляваме самостоятелно България. Знам, че на всеки един от нас не се иска това да стане колкото се може по-рано и по-бързо. Но ние се намираме в много тежка ситуация. Ние имаме един народ, който 33 години е лъган, тъпкан, мачкан, унижаван, грабен и изнасилван. Ние имаме хора, които не вярват вече в най-важното. Не вярват в себе си. Какво остава да повярват в някой друг? Какво остава да повярват в България, в нашето бъдеще като общ народ? Ние имаме една покорена медийна среда, в която чуждите медии, които контролират над 80-90% от медийния пазар, непрекъснато повтарят лъжи и пропагандни клишета. Те повтарят едно и също нещо. България няма бъдеще. България не трябва да съществува като самостоятелна държава. Миналата седмица, това, което си чу от оплашените да не би случайно да бъдат пометени от българския народ, доносици и предатели, знаете ли какво беше? Тези, които ние вече наричаме ППДПСБ, защото се видя ясно и категорично, че няма... Между другото, тук има един много хубав... Едно много хубаво знаме, черно знаме, което мисля, че всички вие знаете, защото сме гледали филма Капитан Петко Въгода, но то не е художествена измислица. Черното знаме, на което пише Те погреба в България, е знаме, което Капитан Петко Въгода развява преди 123 години, през 1900-та година. Говорите неща, които за съжаление по-късно се случват по време на първата и втората национална катастрофа. Но като гледам това знаме, се сещам как миналата седмица на протестите на тези формации ППДПСБ се говореше как ако те не управляват държавата, България не трябва да съществува като държава, трябва да стане протекторат на Европейския съюз. Те вече не се страхуват, не се притесняват да кажат истината. Защото те знаят много добре какво ще се случи, ако България отново извоюва свободата и независимостта си и когато ние българите започнем да управляваме България отново и тя стане българска държава, не американска колония. Те знаят каква ще е тяхната съдба. Защото ние знаем какво са правили. Знаем какво са предавали и подавали. Знаем къде са ходили, с кого се срещали. Знаем какви ангажименти са вземали. Знаем какви пари са получавали. Знаем всичко. И един ден това ще стане публично. Капитан Петко Войвода, между другото, има една много хубава фраза, която когато се опитва да го причупят в затвора и му казва, че той просто трябва да се откаже от своите убеждения, той казва, няма толкова дебела тояга,
която да избие любовта към Русия от сърцето на българите. Обаче днес ситуацията е малко по-различна. С оглед на огромната любов между ППДБ и ДПС, мога да кажа следното, няма толкова дебела тояга, която да изтрие и изчупи любовта на Продължаваме промяната и Демократична България към ДПС. Няма такава. Защото тези доносници и предатели винаги рано или късно отиват и се договарят с ДПС. Преди два дни ние казахме в Народното събрание, ДПС имат проект за промяна в Конституцията, който е изключително опасен за националната сигурност, защото той предвижда да се махне изискването да нямаш двойно гражданство, ако искаш да си президент, министър-председател, министър, депутат и така нататък. И да си държавен служител. Обаче, ДПС иска това да се махне. Ние казахме на представителите на американското правителство в българския парламент, казахме на следното нещо. Вие искате да правите конституционна реформа, имате два варианта. Или я правите с нас, или я правите с ДПС. Познайте какво се случи 3 минути по-късно, отиде в щат. Тъй като доносците и предателите вече знаят, че те дори не представляват и собствените си избиратели, защото знам, че тук има и техни разочаровани избиратели, тъй като те дойдоха да ми го кажат. Доносците и предателите се страхуват най-много и от новите избори, защото тогава някои от тях няма да влязат дори в парламента. И точно поради тази причина, те ще искат да направят всички отстъпки на ДПС, само и само да се задържат на власт. А тези отстъпки означават унищожаване на българската държава, защото утре в други ден ние може да имаме хора, които са се клели във вярност на друга държава да ни управляват. Но извинявайте, ние какво значи можем да имаме? Ние вече ги имахме. Имахме министър-председател, който беше гражданин на друга държава. Имаме в момента министър в това правителство, който допреди няколко години беше гражданин на друга държава. Тези хора искат нас да ни няма и те правят всичко необходимо, за да се случи. Но ние сме тук да им кажем, че това няма да стане никога. Защото ние от граждани няма да го допуснем. Българи, не знам дали осъзнавате, но вие в момента измивате за пореден път очите и лицето на цял един народ. Защото всеки един от вас можеше сега с оглед на хубавото време да е някъде. В почивния ден да си почива. Много от вас са идвали на протести, когато тук отвънка е било минус 10, минус 20 градуса дори. Много от вас са идвали тук, когато са ни били от полицията и когато са хвърлили срещу нас тежко въоръжение и екипирани жандармеристи. Това не ви оплаши. Не оплаши нас, разбира се. Ние ще продължим тази борба, защото много добре знаем. Никога не е важно количеството, важно е качеството. Ние днес съществуваме като свободен народ, единствено и само заради безумната храброст, мъжество и дори лека лудост на хората, които